Baby, from inner the library to all. Talking that shit, man, you go get it, no? Здравейте хора, аз съм Ангел Беге и добре дошли в следващия епизод на Survival Games, този път в Badland. И тук с мен е един приятел да шейп, кажи здравей. Казвам здравей. И линк в описанието за неговия канал. Да, и за Minecraft канала. Like, subscribe. Между другото историята как се намерихме е доста странна. И смешна даже. Влезнахме, да, и странна и смешна. Влезнахме в Badland. Аз ме манбаннаха. Пак аз не съм бил баннат. Моя клип, да чуете защо съм бил баннат. Да, ако не знаете, е, да, като цяло, влезнах в Badland, понеже исках да снимам, нали, защото съм баннат и исках да видя какъв е новия Top Server Games. Ама да, и някой ще ма би тук, а не знам. Къде си бе, между другото? Не знам какво, да. Да, мисля това, че ще го спи, нали, като да му е на нея тъй. Защото много банно варя по тази вода. Те да го вързи там. И като цяло, това нещо, което стана, е, че просто рандо влезнах в някаква игра и виждам да ще е BG. Нещо, той се променил ми това, аз не знаех това. И викам, това е фейк, то се фейк, то си е човека, който познавам аз по принцип от Bombcraft. Ако не знаете, случайно. Е бил Bombcrafter и там се познаваме. Да. Да, и си помислих, че фейк. Обаче след което той дойде до мене, ме удари и аз го ударих и разбрахме, че се познаваме. Не знам как. Това е силата. Силата на приятелството. Приятелството. Дай му. И просто решихме да снимаме. The end. Така е. Така се стигна до тук. И за история, и за лайв. Като цяло да сме живи за. И между другото, че са два вече, горе-долу. Така че... Мисля, че те пеха кърноби. На страната са намерихме нолиферите. Не, не е също място, по едно и също време. Ето е яко. Защо съм на някакви блъскащи колички, ако не е тайна? Човек, това е някакъв парк, който тук има някакви пусти, обаче аз имам чувство се малко, че умра, защото някакъв магонише, майче още магони. Кажи къде си горе долу координати, кажи да бъдат. Минус 230, минус 50. Няма шанс да дойдеш. Близко съм. Е, не знам, аз съм мето съдвижата и че не знам къде ще ходиш. Има някаква. Ага, тук има някакво такова. А, да, тази пазалка, аз вече минах по кайния. И по-хубо бегава там. Ох! What the fuck? Че го зигвай, what the fuck? А! О, не, виждам Давден, отивам да го убия. Той е тучен. Нямам. Е, то всички са турци в момента, защото при тях те са на ливери. При тях какво? Ооо, обега. Викаш при тях нещо и? Са на ливери, викам. Имаш бутушки, а така. Като нас. Като нас. Ти умрали, бе? Да, аз в момента спетитвам. О, окей. От кого умра? От някакъв, от някакъв гей. А, не от него. Е, там един чест между въгъла, горе, на третия, на последния етаж. Ооо, стрелички. Да, по тясто беда, да, точно така. По тясто... Взема всичко това. Сега тук нагоре, само и само направо. О, човек. А, не, човек. Вот та база отдалече ми заприлича на човек. Давай, само направо. Къде е? Е там? Давай, чай, не, чай. Да, там се тина дясно. А, така, давай, точно така. Ето го честа. Още, ето го. Ако знаеш кой има тук, аз половината неща ги имам. Ми не знам кой има, поне ти казах, че има чест там тиш. Имаше Iron Chest Plate и Iron Leggings. За хората, които пишат, които питат, те ще пака ми. Те ще пака е мой, още годитвам и като годитвам на деца, още ви го дам. Какво правиш в момента? Не работи, викам аз. Викам се асансьора. Много неща искам да работят, като не могат да станат Minecraft. Давай. Че е аз да... Чето ставаме, имам шанс да победа. Брат, ако шънка игра, 8 да се направя, окей. Мерси. 9 става. Оч. Чек. Къде има хора?
О, тук бе, чух някой да отваря чест. Има някакъв, в някаква писта чуха някаква коли има тука. Тия са намират скоро. Това мап съм го играл. Между другото, човек с 3 години сме. Стара новата екшън е супер яката, човек. Имам предвид, аз до сега бях с много стара екшън, буквално доста стара. Че та... ти си купил екшъна или крак, естествено? Купих я. Всичко хора. А, е супер. Не, нямаш го мусърши, купя. Аз съм скупена. Ти купи ли днес? Купих я, естествено. Абе, купил си я. За му дъпа. Купих я, мога ти покажа скриншот на код. Добре. И на MindGamBG. Регистрацията ми, ако искаш. След клипа, ако не ми вярваш. И ко дайде, тя беше 20 колко долара и дайде толкова пари. Не, 120 лева е по принцип. Е, да, ма беше намаление. Не съм дал 120 лева. Дал 60 на намаление беше. Точно, да. Сериозно дай 60 лева. Не, за което е, честно казвам, за такава програма се струваше. От всякъде. Ама, имам предвид сега, и кое е по-различното? Кое да е по-различното? Това, че просто имаш лайв стрим. Може да лайв стримваш. Ти можеш ли? Или да. Ти изписва някакви ерори? Мога. Можеш? Значи леко приебан. До така степен сега крак наличи направо. Леко си приебан. Преди не беше така и аз затова просто... Аз не стримам с нея, ама все пак. А не, не. Я пробвах кракната между другото. Е, давай, ма чек, мъйта. Не знам, аз ще аз преди бях с много стара и ми даваше ерори между от тази, точно старата. Обаче, един ми казва... А, ето тук има някакъв. Горе, виждаш го. Ага. Ело тук, пишем. Един приятел ми вика, що вика не си с нулата, бе. И аз казвам, окей, ще слон нулата. Чуеш от старата човек, примерно, аз съм локнал 30 FPS, 60 FPS. Защо ли лок са би, бе? Мисля, аз човек локвам 30 или 60 FPS, преди се от клипа. И принципно, преди като първо съм окнал 30 и понякога има спадове, да речем до 27, до 28. Okay. Нали то, като цяло екшен спада толкова, на мен в играта не спадат на толкова. Нали? Сами екшен е просто някакъв път има. Екшена не го сваля екшена, това просто ти показва до 60 FPS, не го никой локва. Не, аз знам, че не бе. Оф. Брат, просто съм окнал, аз съм окнал 30 FPS. Много добре знам какво означава екшен, сока как е работи екшен и това ми харесва. Да, пълно клипа съм направил да е 30 FPS, нали? Да снима на 30 FPS. Okay. И гледам, и пълно си гледаш... О, Тос! Тос го знам. Давай, бой. Ело тук, уап! За тебе, бега, бега, за тебе. За тебе, бе, човек, клинъпа, иди го за тебе. Добре, аз сега бой. Ооо, на полмеса! Браво, джиджи. Лошо, това беше най... Между другото, тук що видяхте и слушахте най-quality геймплея в света. Говорим се за екшън и за рендер и ми краш на играта. What the fuck, GG. Това сега ще бъде на клипа, да? Окей, не се. Тега, всичко почна... 8 минути е добре, перфектно. В момента гледате най-quality геймплея, между другото, защото си говорихме за екшън, говорихме си защо бях анбаннат. Да чуете защо бях анбаннат. И банна също така. Мой спираш клипа до тук, ако искаш вече. Да, като цял чай само се правя аутото. Сигурно. Това беше за клипа. Надявам се да е харесал. Minecraft BG е долу в описанието. Не забравяйте да го посетите. Също така, му да харесате клипа днес, ако е харесал. И да, като цял лайп на Bad Lane долу в описанието, макар че няма смисъл. Но да, това е като цял и до следващия епизод. Ай, чао. Чао.